Хора, дойде време ми да ви покажа новия Лава Бер. Познаете какво е. Добре, аз ще ви чакам 5 секунди да напише долу в коментарите какво е, какъв вкус е на Лава Бера, новия дето. Познайте, ай чакам ви. Край, казвам ви. Но ще се много щастливи. Това е за Свети Валентин, 14 февруари. Да, това е много хубаво и тук са написани имената, моето име, на братовчетката ми, на двете ми братовчетки и на сестра ми името е тук. Ето. Малко не се чете, защото не пише хубаво, но това е Лава Бер. Много вкусен, просто да. И сега ще го опитваме, но чакайте малко. Ето, отваряме го и го опитваме да видим дали е вкусно или не е вкусно. Но според мен може би да е вкусно, като го отворя ще се върна. Хора, отвори го, но нямам търпение вече да го опитам, защото излезе, че е вкусно. Ще го опитам и ще ви кажа резултата и колко е вкусно опитваме. От 1 до 10 или 9. Опитваме просто. Да, чакайте да опитваме новия Лава Бер на Свети Валентин. Вече е излязло, още е рано, но ние сега го опитваме, нали? Няма значение. Другите хора го опитват преди 14 февруари. Да, и опитваме. Хора, брутално. Хора, моля ви, купете си това. Много е вкусно. От другите Лава Бер е по-вкусно това. А това се казва Ризбери. И новото песен има на Лава Бер. И да. След малко ще ви го покажа. Много е вкусно. Май сега ще се върна. Хора, ето върнах се. Ето го. Това е песента. Ако може да видите. Пускаме го и го слушайте там. Лишо. Lava Bер everywhere. No, ето и личо, хора. Абе, да вземем да върнем припева, какво ще чакаме? Лава Бер everywhere. Хора, какво да ви кажа? Просто аз обожавам Лава Бер да пия. Това от Санди с благодарна студио. И още нещо има да ви кажа, че да ви кажа на скриншот. Добре, казвам. Че аз видях Лешо в съня. Аз много обожавам, много я харесвам, много я обичам просто. Да. Просто аз съм видя в съня. Когато заспах. Абе, не знам, към сутринта май видях, но в съня ми. Да, хора, толкова много ли обичам, не знам, човек. Чаква съня да я виждам. Това не е нормално. А може пък да е нормално, но не знам. Аз много ще сънувала съм, но Лешо за първи път. Хора, ви сте сънували ли Лешо? Пишете долу в коментарите да видим дали Лешо или Лиля Начкова, както и викате. Аз извикам Спаначкова, защото много мразя тъс. Пък Лешо я обичам, нали?
Да. Пишете просто долу в коментарите. Да. И ай, чао. От мен чао. И, между другото, ако искате да правя видео с грим, ще долу в коментарите. И лайкнете. Айде, чао!